Здравейте, това са новините по света и у нас в 8. В началото на горещата политическа седмица, в която Народното събрание трябва да гласува вота на недоверие към правителството, както и да избере нов председател на парламента, изходът все още не е предизвестен. Шестима от депутатите на Има такъв народ се отцепиха, но за да остане кабинетът на власт, са необходими още 6 депутати, които да подкрепят правителството. Премиерът вече заяви, че ги търси от всички партии, а също и че е готов да освободи поста за нов министър-председател от Продължаваме промяната. Вече е независимият депутат Кирил Симеонов, който последен се отцепи от партията на Слави Трифонов, заяви в денят започва, че това, което според него е истински проблем, е лошата комуникация. Той отново обясни защо е направил своя избор и потвърди, че е имало SMS-и от премиера към негови колеги по време на парламентарните дебати за отстраняването на Никола Минчев, но отказа да посочи към кого. Не е коректно да му споменавам името в ефир. Човека може би няма да е окей с това нещо. Но той обмисля ли подобна крачка, така да попитам? Не мога да ви кажа, разберете. Аз това решение съм го взел абсолютно сам, защото в крайна сметка моята червена линия, защото е много модерно да се говори за червени линии, е ГЕРБ и статуквото. Аз винаги съм искал да се смени този модел и сега изглежда в очите на хората и изглежда, че ние този модел искаме дори не искаме, но помагаме да се върне, защото това, което се случи, беше последната капка за мене и аз това нещо го взех с абсолютно чиста съвест. Посланиците на страните от Европейския съюз ще заседават тази вечер в Люксембург, за да обсъдят така нареченото френско предложение за разрешаване на спора между България и Северна Македония и започването на преговори за членство с Скопие и Тирана. Позицията на България по преговорната рамка, предложена от френското председателство, се очаква да бъде изразена от външната комисия на Народното събрание, след като на 15 юни правителството прие всички решения, свързани с спора с Северна Македония, да се взимат от българските народни представители. Ако тази вечер България представи положителна позиция по предложенията на френското председателство, се очаква утре на заседанието на съвета по общи въпроси да бъдат одобрени преговорните рамки и съпътстващите ги документи. А на срещата на върха за Западните Балкани в четвъртък да бъдат одобрени датите за започване на преговорите. Френското председателство и европейските институции приеха българските искания за Северна Македония и ги включиха в преговорната рамка. Промяна в Конституцията на Северна Македония ще гарантира спазването на правата на българите там, а Европейската комисия ще извършва мониторинг, който включва и дискриминацията и езикът на омразата. Включено е и изискването за прилагането на двустранните договори между България и Северна Македония, както и обща декларация за македонски език. Президентът Румен Радев ще участва в срещата на върха на инициативата Три морета в Рига. България беше домакин на форума миналата година. Радев и президентите на страните участнички ще обсъдят влошената среда на сигурност заради войната в Украина и привличането на Киев и страните от Западните Балкани към проектите на Три морета. Инициативата включва 12 държави между Адриатическо, Балтийско и Черно море и цели да насърчи транспортната, дигиталната и енергийната свързаност между държавите. Стратегически партньори са Европейската комисия, Съединените щати и Германия. През днешния ден са отменени всички излитащи полети от международното летище в Брюксел. Причината е националната стачка на служителите по сигурността. В съобщение на летището се посочва, че е възможно да има голямо забавяне и утре заради днешните отменени полети. Така започва седмицата на стачките в Европа, които може да предизвикат транспортен хаос. Близо 1000 пилоти на скандинавските авиолинии обявиха стачна готовност заради спор за заплати. А португалският и испанският кабинен персонал на нискотарифна компания заплашиха със стачка с искане за по-добри условия на труд. От утре започва и най-голямата от 30 години насам стачка в железопътния транспорт в Великобритания. Още новини на сайта ни bntnews.bg. Следващата емисия по света и у нас е в 9. Вижте колко топло ще бъде днес в прогнозата за времето с Павлет Терзийск.